3 червени флага в поведението му, които не бива да подминаваш. Понякога си казваме, че нещо е дреболия, че е било моментно, че ще мине, но характерът се показва именно в малките неща. И ако ги игнорираш в началото, после може да те боли още по-силно. Ето 3 червени флага, които подсказват много повече, отколкото изглежда. Първо, държи се с пренебрежение към хора, от които не зависи. На теб ти говори мило, но с таксиметровия шофьор е рязък, на сервитьорката не казва благодаря, има доста претенции, ако има забележка я казва с надменен тон, без грам уважение. Този тип поведение не е невъзпитание. То разкрива отношението му към хората, които той не може да контролира. И рано или късно, ако се почувства сигурен, може да започне да говори и така и на теб. 2. Коментира външният ти вид с уж загриженост. Тази рокля на ти ли е малко къса, според мен си по-хубава без толкова грим, подава го меко, все едно се грижи, но под повърхността стои нуждата да те направи такава, каквато на него му е удобно. Това не е внимание, това е начален контрол, облечен в добри намерения. 3. Раздразнене, когато не си на неговото мнение. Ако изразяваш несъгласие, той сменя тона. Започваш да обясняваш нещо, прекъсват. Има нужда да бъде прав и да има последната дума. Някой дори може да казва, че трябва да спориш. Това не е характер. Това е емоционална незрялост и нужда от надмощие. А това не върви с любов, нито доверие, нито безопасност. Наблюдавай как се държи, когато не се опитва да те впечатли. Там се крие истинския му характер. Казвам се Габриела Ценева и съм експерт по лични взаимоотношения. Ако усещаш, че още в началото нещо в поведението му те тревожи, довери се на твоята интуиция. Може да запишеш безплатна консултация при мен до края на юни. Линка е в профила ми или можеш да ми пишеш на лично съобщение. Очаквам те!